Уважаеми дами и господа, здравейте. Hello my friends by New York, USA. But I'm here in Sofia, in Bulgaria. Part from Europe, Belgium and London, Great Britain. Това, което исках да коментирам, тъй като съм гледал... Не съм човек, който се занимава с инженерство, с корабостроителство, но нека пък собствениците на корабостроителството са Варна да дадат някакъв анализ. Те, специално нашата корабостроителство, това е много хубав анализ. Поред във Варна и във Бургас, корабостроителството двете. Докато търпя богатите софиянци с приятелствата им до... Нали, да слезе малко на Земята, спрямо планета Земя за 13, 17, 23 лева с таксата в EasyPay, заплащане на входна такса, спрямо социалното. Не се представят като кандидат служител в Европейския съюз, социално, много като мен има такива, обаче направихте една грешка. Тъй като съм хванал мошенниците, които спредават важности и са започнали да играят едни нюрчански, бейсболни, ръгби, възпитателно, културно, много възпитани, с импулсивно, спортно, нагло спрямо емансипация за величие за интервю. Отговорът ми, не знам в Украина, в Киев, пратника на колегите, но аз имам много по-хубав анализ прямо да констатирам нещо. От италианската корабостроителница, по принцип, и гръцката корабостроителница явно трябва да се направят ремонти на тяхните кораби и да внимават на късо спрямо изправността от космоса, защото не всяка държава има космическа сателит горе и, не, и на някой е доста трудно да разбера, че не трябва да обиждате българските служители, които и родители, поколения по принцип, тези, които не се изразяват по-правилно на български език и в чуждестранен език, а не тези, които, които нещо им било неудобно, че няма толкова... Нали, аз съм един от хората, които имат не чак толкова бледолико детско изражение и много не вярвам на... на хората с негрешни констатации спрямо гръцката икономика. Гръцката икономика, мога да го кажа последния начин, приказките спрямо националната сигурност, вътрешната на Гърция и на Италия, следната, така както в България, мързи ги да работят самите гърци. Не трябва да има някаква интрига в Гърция с българи, спрямо служител, кандидат служител, да забравяме разликата от преди. Също и в Италия по същия начин. Проблема е така както аз имам принципи и никой не съм ходил в Гърция, то с неудобство го казвам това нещо. В Италия съм стъпвал два пъти, но той е като човек, който е имал сложна комбинация за съобщения. Относно кандидатстване на работа ми е било малко по-трудно. Знанието ме е спасило да нямам проблеми с никой. На български език, относно чуждестранен език, това не е проблем. Относно поведение и държание, и в България поддръжката не е много добра. Мога да кажа, че аз изплащам 32 години от миналото. И когато хора по най-дискомерното държане алчни, аз не плащам на българи, плащам на чужденци, които в Нью-Йорк, и на българи, които управляват държавни, общински финансови, държавния ресурс в Нью-Йорк, българския,
И то е нормално да се логвам някъде, където по различен начин го казвам това нещо. Причините, че аз като човек, който съм помогнал по някакъв начин, просто ми неудобно, лошата поддръжка на корабите, които са в Гърция, корабостроителницата, аз като по-голям и като и на 23, ако имах човек, който, нали, човек, който ми е бил ментор, за жалост се признавам, че Томсън, Марчело, Алекс. Така, това са 4 компютърни програми. Обещал съм от гледна точка като началото, че не се съобразявам с никой. Прехвърлял съм моята фамилия, аз съм единствения от фамилията, който веднага съм директно в Нью-Йорк. Управлявам с организацията във всяка една точка. Винаги избирам Нью-Йорк, там е сектор сигурност с живота ми. Да ме плащате там с някакви глупости и прости. Не се съобразявам с правителствата на Иван Костов, Петър Стоян, Гора Първан, Сергей Сенешев и Ахмед Доган и НДСБ. Точка. И ГЕР. Това е. И патриотите, последните причини, толкова сте нагли и мръсно нахални, че нямате база сигурност относно аз да ви вярвам, затова гледам така. От неудобство. Но да обиждате и да въртите интриги българите, пак са бивши служители, родителите им, хората не е много приятно да виждам хора, които са много добри интелектуално възпитани, са добри служители на територията на България. Каква е ситуацията, образователна гледна точка? Сега по този начин да ги... Аз съм против простотиите по времето на от 2006 година до сега и не се съобразявам с никой. Това е. Аз залагам на знание, на инвестиция образователно, дума да се спазва националната сигурност на България и границите. Да е по-лесно. Относно лошата поддръжка, настрани това, което го гледам, нали, малко интернет е лошо качество, но с извинение да ме мислите, че съм разказвача на приказки относно какво е станало. Не искам да всяко нещо, което съм казал, да го превръщате в престъпност, да ми целят мозъка. Тя здравната професия, бившите служители на държавата, служители бившите, казах, без изключение, с заучените им фрази да съм беден. Това е. И парите ми са в Нью-Йорк и в Белгия, в Брюксел, в Лондон, в Британия. Това е. Относно защо се държа спрямо Гърция и Италия по този начин, защото доста неудобно за някои, които прекалиха. Това е. Но това, което мога кажа, в Италия, Гърция, като икономики, неправилната поддръжка, неправилната констатация и по правилен начин трябва да се обгледва нещо, което е от миналото, но не се ровя в чужди икономика, просто миналото се е минало. Не трябва... Аз като по-малък, но тъй като никога не съм уважавали от политическите среди в Нью-Йорк, аз нарочно гледам Нью-Йорк, защото не вярвам на софиянство в България. Миналото е минало, винаги трябва да всяка държава да си запазва суверенитета спрямо националната сигурност от демографска гледна точка и да внимавате малко, защото за жалост в България всяко нещо в опит за убийства, лоша поддръжка, съм станал свидетел точно на това. И на приказките и да използвате жените и мъжете спрямо различен поглед, че е различно държане, че е така, иначе клон не клон. Той е човека, който си мисля, че са прави странен по принцип, мога да убие по всяко време. Това, което мога да кажа. Относно иллюзионизма спрямо лошото качество,
Сега да искате да имате нещо общо с записа, абсолютно всеки, който е свидетел, са мъртъвци за мен. Тук и ще просят. Това е. Това са най-надрусаните, гнусни хора, които от времето циганите и трочетата на Иван Костов и на Георг Първанов. Неудобно за Хикса, то неудобно да го каза Сергей Станишев Петърстван за монархията. Това е. И за със Ахмед Доган. Това е. Което мога да кажа. Не, то това е демографски срив, образователна гледна точка, сега очень повече отколкото трябва и това, което съм видял. Да, аз и така си бях и за Европейския съюз, преди COVID, след COVID-19, това, което мога да ви кажа, нямате нищо общо с моята организация, защото всеки, който иска да има нещо общо, съм убиец на свидетели, икономически обаче. И когато отия в прокуратурата, ще си дам показания, че това са хора, които са надрусани от еманципация за величие. Спрямо... Да, като по-малък ми удоволствие ми прави, надрусан от еманципация за величие от медиа, от радиа, с голямо самочувствие и като се с по-малко социално. Но внимайте как ма целите по принцип, защото няма и номера в Съвършното България. Не съм никакъв специален свидетел, просто приказките. Това е. Приказките и трябва обученията. Хората се изразяват по някакъв различен начин. Причините, че не трябва да делите хората с какво възпитание, с какво възпитание и така нататък. Просто аз не мога да деля хората кой какъв е. Изречението, че понякога като по-голям не ми харесва, циганите и турчета с лична карта спредават важност между, с българите. Това е. Не е расизъм, просто хората много нагли, мръсно нахранят са станали софиянци и на какво съм свидетел. На вендузите по китайски причини спрямо, като повече ги мразим, не ми харесва. Софиянци да ми дадат акъл. Относно, ако ме свързате с селското съсловие по някакъв начин, но се извинявам, с сивите вълци в Нюрк ще ви трудно. Християните и от нея филма от французите, само че с американските смесен тип. От Англия и Америка. Да. Не е лесно. Ако искате по този начин, ще го кажа по този начин. Това е. Кой съм от филма ли? Безстрашен кавалер синия има бърхте в Англия с французина. Защото от Франция съм кавалер обаче. Сивия. Това е. По възпитание. По възпитание съм кавалер. Кавалерист от Нью Йорк. Вашингтон, да. Тук в Соф. Dictionary. Elementary. Practice. 5 years. It's no problem. Britain English. Call and learn. Not to give me brain in the fridge. By technical. That's all. What is my problem here? I think мисля, че пратенците на фамилиите тук в София малко трудно ще стане. Да имате нещо проблем с организацията, да използвате имената и родовете на хората от провинците. Софианците имат претенция спрямо областите, защото така правите война и гражданска война по областите. Това е в частния сектор и в държавния сектор. И при служителите просто имате бедни речници, термините са сменени. Служителите е неудобно. За родители в поколенията просто са кайнда служители и служители. Това е. Са научите по този начин. Относно, че в социално министерство отдавна преди, прощайте, отдавна не са сменили термините, това съм човека, който се изразява по правилен начин, като по никакъв начин не наглетява напрежение
И се изразявам по-правилно. Относно учебника по история за Гърция и за Италия, бих казал, че вие сами си имате информация с примерно 80 на 120%. За сърцето аз го вдигнах на 106 на 126, да е по-лесно. Заради минусите в икономиката и образователната система. Това, което мога да кажа. Пък относно да убивате и животинки, да ме правите като залут и така нататък, в Нью-Йорк станахте много важни. Това е. Просто да бръсте да пишете тук за София и за България. Сега за София и за България, това, което мога да кажа, много се извинявам, но някои хора имат и ни много гнусни зарази спрямо мозъка и много внимавайте по принцип към стария сателит беше продаден, защото икономически образователната система в България 90-те години паднахме 96-та година икономически в Нью-Йорк с 2 милиарда лева от Виена от Австрия. Паднахме за 5-6 години икономически с приватизацията на Иван Костов и Петър Стоян с Георг Първанов и Сергей Станишев, да е по-лесно, и с българската монархия, тук това е вече за българската икономика. Това, което мога да спомена, образвател, нещо, което не съм видял. Какъвто е проблем в България, то такъв е проблем в Гръция и Италия, да е по-лесно. Това, което мога да кажа. Да е по-лесно. При нас е малко по-различно. Нашия менталитет трябва да стане на по този начин, но не свърхемоционално. От 1 до 5 години може да влязат може да се оправя ситуацията, но в България се стана много алчен. Това. Защото не са дали по медиите и радиата, стана много алчен. А относно тези, които току-що ставаха свидетели, имат от един месец до една година. И ще дам показания, ще прости, ще бъдете махнати от София. Знам как ще живеете, по принцип. Това. Не се занимавам, не се съобразявам нито с Добришни, нито с Варнали, нито с Силистринци, нито с Шуменци. С нито една област не се съобразявам. С нито един. За опит за убийство. Икономически. Това е. Съобразявам се с Нью-Йорк. Само с чужденци и български представители в Нью-Йорк. Това е. И съм кандидат служител извън територията на България официално вече. Тук се съмнявам да почна работа, защото стана много най-дли. С шурбаджинащината и това, което мога да кажа, това е моето мнение. Новица стана лялшен на моята възраст. От 5 години съм свидетел на това нещо, нямам и номер. Къде е срамвам поколенията на българите. С местните бърхи в чужбина и чужденците също. Това е. Защото просто ви сте убийци. Това е. Икономически. Но не се представяйте, не можем да правите нищо, просто сте бедни военни, алчни, така пратени да знаете къде ви място. Образователно. Защо? Сложно. Много лошо се играхте с филмите от Нью-Йорка. Никой не дава гаранция после за поколението. Ще ви излъжат. Това е. Лъжат поколенията, няма никаква гаранция. Образователно. Относно какво съм станал свидетел на корабите. Лоша поддръжка. Ми лоша поддръжка. Това е едното. Взел таблата, електричество. То е ясно това нещо. С
сега с извинение да пренасят трупове с камиони към, с кораб до Алжир, за свидетели, пък то тях така лудница, много се извинявам. Това е абсурд. И какво ще кажат гръцките власти спрямо българските власти спрямо останалите? Че те, защото са бивши служители на, с родителите или примерно възпитанието на българите, спрямо, че аз не се държа по този начин, спрямо семейства, кой какво, с какво занимава преди, пък къде са били, пък точно така, да си правим репортаж, ще се обиждаме, че гърците пък не могат да си поддържат кораба, спрямо транспорта за Африка, спрямо българите пък относно какво казах за нас. А пък за Италия е било неудобно, че още три с извинение къщи трябва да показва за още едно евро за, Ром, за Италия. За Рим, за Италия. И какво да кажа сега? Аз го казвам съвсем сериозно. Аз поне никой, малко са хората в множествено число, които са човечни. Това е. Мога да кажа, че в минало време, когато съм лъгал шефовите си и като съм имал някакъв проблем, то е било нещо си. И когато някои хора са разбрали нещо си, това е, разбрали са, че явно и добрата поддръжка като кандидат служител е в полза на обществото, за Европейския съюз, това, което мога да кажа, всичко добро. Относно проектите за УНИЦЕФ, коментирам просто това. Много се извинявам, че така съм облечен, но навигирам себе си, да е по-лесно. No UNICEF, пете фамилии, no alone, you have friends, family, education, какво означава, че си имате семейство, което е нормално, образование и това е началото. Всъщност, защо съм го направил това нещо? Мраза някой да ми говори нещо в миналото. За жалост, новото поколение говорят простоти и глупости. Винаги, да ви го кажа по този начин, избират хора, които е доста неудобно. Относно кой какво е видял, просто някои хора страдат от една лудница. Това е което мога да кажа. Лошото образование за Брюксел, за Великобритания, за Европейския съюз, за Лондон, Великобритания. За жалост, много хора ще спекулират с исторически с всяко нещо, за просене, за лудницата, за бавно развеще, за умрели, като за бойка, за затвор, като побоища, лошо възпитание, лоши клюки, еманципация за величие. И страхова невроза от някакво сирадо, че ще преследва с извинение, докато не умре за наследство за им. Пример. По думи, много хора тук в София, софианци в София, плащат хората и аз не искам приказките. Това. И да плащате хората, сложно качество, да се предават важност. По този начин, то аз мога да ви кажа, аз по-хубаво да отида в Италия, да живеем и по-лесно.
Това е. Но относно да си част от италианската фамилия, от френската фамилия, от друга фамилия, много трудно. Ако ви преча на емигрант по някакъв начин в Великобритания, в Англия, в Америка, нали? И в Канада, и в Аляска, примерно. Просто хората... Е, тук е в България обаче. Вижте колко не удобно. Отташност, емансипация за величие за една такса. Това е. За поддръжка от любопитство. Това е. До 2016 година нямаше такова нещо. Това е, което мога да кажа. Публикувам се го в Аляска. Спрямо това, което казах за преди и предната ми публикация. Всичко е реално, все е нормално. Това е. Аз мога ви кажа, че не страдам от емансипация за личие, просто всичко е изкуствено. Кой за какво е виновен, може би някои хора са полакомяват малко повече, отколкото трябва. Така е. Това, което мога ви кажа, просто е сложно. Всичко добро.